Бобе. Господи, настигли мой, няма да остана в нужда. Освежава душата ми, уводи ме през правдата заради името си. Браво. Силата в мен, така се нарича тази композиция, може да направиш всичко и тя наистина може всичко. Боряна. Специално написана за нея е музиката от Евелина Горчева-Димова с народни инструменти, с фолклорно звучене. Много, много вълнуваща, много въздействаща. Да, наистина Боряна е индивидуалност, която грее така силно на терена, запомняща се, класна гимнастичка, която според мен всички очакват с нетърпение за всяко нейно изиграване. Справи се с това съчетание, изигра го без груба грешка. Имаше някои детайли, които очевидно внимаваше и се опита излезе от ситуациите. Аз лично виждам промени, които